everyone else in your life their opinion before you make a decision. Знам, че това ще доста много от вас, но грам не ме бе. За мен ти си заговарях, ако не си способен да взимаш сам решение. Ако за всяко едно нещо, което те засяга пряко или непряко, ти питаш някой друг какво мисли преди да вземеш решение. Това ям за обяд. Те проследя калориите и макросите, които консумират. Това са два известни контент формата. Аман от келемета, дето нямат 1500 последователя, още ми дават такъв как да правя контент. Леле! Успеха и трафика, което това видео генерира, са именно базирани на това, което вие търсите. Омраза, биф и негативност. И проблема е, че всички гледате на този клип като някакъв експоз. 80 човека са съгласни с това и коментарите изглеждат по този начин. Бил съм хванат red-handed. А реално това е просто изключително добра градивна критика. Едно. И две, експертна разбивка на начина, по който аз правя контент. Начина, по който аз тествам формати, които да знам после да даблдауна на тях. Трябва да разберете, че в социалните мрежи нищо не е ново. Никой не открива топлата вода, никой не измисля нов формат или каквото и да било. Още повече в България. Но докато вие гледате на всяко едно нещо като биф, експоз, нещо лошо, вие няма да научите нищо. Защото да, можем да го гледаме като експоз, като биф, можем да го гледаме и като нещо, от което да се научим и да бъдем по-добри от тук нататък. Константин е човек, който ме познава от много години, още от началото, когато започнах да правя контент. Той много добре знае аз защо правя нещата, които правя. Аз много добре знам защо той прави нещата, които той прави. И да, копирал съм видеа не веднъж, но за да може аз да се отличавам и до степен, до която моето лице плюс моето видео плюс хейт по мой адрес, дори да се гледа само по себе си като формат контент, това не става само като копираш видеа през цялото време. Става като имаш характер, като показваш себе си и своята експертиза също така. Не е лесно, но е просто. Последете ме за повече полезно съдържание.